Така, айде, готов съм. Сядам тук и слушам. Аз бях с архитект Слави Дончев и книгата му Българите повече от 15 години. Бай Слави, така го наричахме всички. А последните две години живях заедно с него и нашите старци, както той се изразяваше. Знаете ли, ние възприемахме, ние му бяхме всичките обожавани. Но представете си, ако сте вътре в някакъв кола, мрасно, не виждате нищо, събрани, скупчени всички, идва един, който се сеща и ви разчиства прозореца. И знам се оказва, че загледа има цял един свят. Трябва да кажа, че той промени и нашата мисля. За себе си аз мога да го потвърдя. Може би той извика у мен този интерес и към миналото ни, и тази съпротива срещу декретираното, срещу баналното, срещу всеизвестното правилното. Той ни освободи преди 40 години. Архитект Слави Дончев. Слагах една малка камера и записвах всичките ни разговори. Затова някои от кадрите във филма са с лошо качество. Той се движеше трудно, но ние двамата влизахме в миналото. Връщахме се далеч във времето из Азия, при хуните, в Тибет, в Китай, в Берингия, в Северна Америка. По негов доклад Мадарският конник, национален символ на България, е прият за паметник на световната култура от ЮНЕСКО. И историята на българите, видяна по един нов начин, от един блестящ ум, публикувал в Академията на науките в Монголия, Русия, Индия. Имал лични срещи с най-големия изследовател на хуните Лев Гумилев. Той беше създател и ръководител на научно-изследователския център по прабългаристика. Байслави чакаше да се срещне с президента за награждаването. Още една такава история и аз ще застана пред президента да се получа ордена на крака. Браво, точно това искам. Когато започнахме филма за Методий, ние тръгнахме да пътуваме по дирите на Кирил и Методий в Европа. Реших да започна филма с архив от честването на 24 май, Ден на славянската писменост. Затова се разрових в архива на филмова студия Време. На кутиите с филма пишеше «Честване на 24 май». За сметка на това, вътре имаше посещението на другаря Войче Херозелски в България. Едно не тъй далечно минало. Когато си готов, може да тръгваме. Айде. Байслави, пишеш. В последно време отново се вълнуваме от съдбата на създадената още през средата на 9 век старобългарска азбука, наричана неизвестно защо кирилица. Няма да стане. И независимо от почета към Кирил и Методий, 95% от българите не знаят какво са направили те. А и самия Вазов. Коя иска да излезе? Райно, я излезе. Кажи ми, кой изнамери българската азбука? Нашето А, Б, Райно, кой го написа? Дай, дай, късно, свете Кирил и Методий.
В далечно време, през около 815 година, в богохранимия град Солун се ражда героят на нашия разказ, който по-късно, заедно с по-малкия си брат Кирил, създават така наречената славяно-българска азбука. Не знам дали знаете, в книгата ние изтъкваме един такъв натрапен на българите култ към светите братя. Те нямат нищо общо с България. Абсолютно нищо общо. Държавата е една. Римската империя. Основното противопоставяне е това между цариградската църква, която се ръководи от патриарха, и римската, която се води от папата. А църквите още не са разделени на източно-православна и католическа. Били създали азбуката, с която пишем. Глупости на търкалета. И това се говори от центъра на наука в България. Академия на науките. Житията на двамата братя свидетелстват, че те са родени в Солун. В семейството на управителя на Солунската област Леон и жена му Мария. За детството на Методий се знае по-малко, отколкото за това на по-младия му брат Кирил. Бащата умира рано, но способностите на децата са забелязани от войчето Теоктист, главен министър на императорите Михаил II и Теофил и регент на Михаил III. Той извиква своите племеници при себе си в Константинопол. През 843 година по негова покана двамата пристигат в Константинопол и учат философия в престижната Магнурска школа. На Методий е възложен постов управител на административна област до Солун. Изворите посочват усилията му за укрепване на християнството сред славяните в тези земи. Методий се отегля като монах в манастира Свети Полихрон в Мала Азия и се отдава на книжовни занимания. През 860-та Методий, заедно с брат си Кирил, отиват в Херсонес, днешния Крим, пратени от императора за хазарската мисия. Макар да успяват да победят в диспута с евреи и мюсюлмани, те сполучват да покръстят само около 200 души. Там обаче се случва нещо много важно. Те откриват в морето мощите на Свети Климент I, един от първите римски папи. Събитие особено значимо за тогавашния свят. След мисията Методий се връща в своя манастир Свети Полихрон, но вече не като обикновен монах. Е въздигнат по настояване от столицата в негов игумен. По годината, написана от черноризец храбър в неговото съчинение за буквите, смятат, че глаголицата е създадена именно тук, през 855 година. Но те пропускат да отчетат, че по това време съществуват две летоброения. И по другото летоброение годината става точно 862. В Чехия отидохме и до архиепископ Христофор, бивш глава на православната църква в чешките земи и Словакия. Той се беше оттеглил в своя манастир, а ние го посетихме на 11 май, точно на тържествения ден. Свети Методий е бил оптимовен човек, свети човек, който миловал духовен живот. Jako monach to byl prvně to nejkrásnější být v tom asijském Olympu, kde přijal mnišství, vlastně byl přizván k té misi moravské, on ji neinicioval.
Европейския съюз е официална, не религиозна някаква инстанция. Той не може да казва, че от тази азбука са се възползвали сърби, хървати, тета. И накрая споменава, с нея са си служили българите. Двек от нема и къде. Като отида в ЮНЕСКО, от ЮНЕСКО вече да им фанат за ушите и да им кажат, извинявайте, като правите такива работи, обърнете се да бъдете точни. Стигнахме до Луната. А това, което е пред очите ни и се случва всеки ден, това просто не се сещаме за едно правилно развитие, поне от тук нататъка. Една от спирките ни беше Прага, Карловия мост. На него заснехме паметникът на Кирил и Методи. Тук се срещнахме и с професор Вавринек. Той ни говори за причините на мисията при великоморавците, за тогавашния княз на Великоморавия Ростислав. Ростислав, který досягла политическа, военски досягла политическа независимости на Моравие, хотел потребовал незабитне, аби земля была самостатна и в церковно-политическом огляду. С этой жадостью се původně обратил к римскому папежи Миколаши I. А když ten то odmítl с огледом на východофранského panovníka, kterého potřeboval, Ростислав се обратил до druhé největší křesťanské tehdejší mocnosti, до Byzance. Но ние, славяните, сме прости хора. И нямаме човек, който да ни настави в истината и да ни обяснява смисъла на писанието. Затова, добри господарю, изпрати ни такъв мъж, който да ни направлява във всяка правда. Патриарх Фотий, шеф на императорската канцелария. Младият император Михаил III, 22 години. Чуваш ли, философе, тези думи? Никой друг, освен вас, не може да свърши тази работа. Константин Философ, 35 годишен черноризец. Иди, като вземеш със себе си и брата си, Никомена Методия. Защото вие сте солунчани, а всички солунчани говорят чисто славянски. И Методий, 47 годишен монах, макар че съм уморен и болен тялом, аз с радост ще отида там. Стига само да имат писменост на своя език, за да ползват в превод свещените книги. И дядо ми, и баща ми, и мнозина други са търсили такава славянска писменост, но не са намерили. Как мога аз да я открия? Защото императорът му каза, ставай, тръгвай. Абе, не мога да отида там, няма да отида там, защото ще отидеш, казва, защото това е та кожа. И Кирил ляга по земята, и след това се сеща. А на една книжка, дето се чудих каква и откъде е, и си има от нея образец да направи глаголицата си. Кой може да пише думите си на вода и да не го обвинят в ерес? Християнското учение е немислимо на славянски без превод на свещените книги. Иначе може да се появят опасни ереси, каквито чувам от пратениците на княз Ростислав, че вече има в Моравия. Вуйчо му, кесарът Варда Арменец, брат на майката на императора, императрица Теодора, отстранена от власт и заточена в манастир. Ако ти поискаш да съчлениш славянската писменост, тя ще ти бъде подадена по Божие изволение. Бог несъмнено дава на всички уния, които се молят за благослов. И тогава Бог яви на двамата братя славянските писмена, поеха пътя към Моравия и започнаха да пишат евангелските думи. В началото беше Словото, и Словото беше у Бога,
и Бог беше Словото. Знаете ли как е станала азбуката? Китайците пишат точно докато са нашите в Централна Азия, на север от тях, че хуните правили опити да си създадат писмо. Китайците го пишат, но едновременно с това използвали китайските иероглифи. Това е за хуните в Централна Азия. Когато по пътищата на Велико престеление хунобулгарите достигат до Източна Европа, арабите са имали контакти с нашите някакви, защото арабски автори пишат по тези въпроси, но един от тях казва нещо много важно. Вече за булгарите и в Европа. Булгарите и тибетците използваха писмената на китайците. А, китайски иероглифи в Европа. Бре! V 9. století, když přišli svatí Cyril a Metodi na Moravu, tak se již cítilo rozdělení mezi křesťany. Že západní křesťané jinak smýšleli než křesťané východní. Že misie západních křesťanů byla více laděna politicky, než jenom dávat víru Kristovu. Tak, jak to bylo na východě a v prvních počátcích křesťanství, že se misionář zajímal jenom o evangelium, jenom o Ježíše Krista. Po това време между Византия и Моравия няма сериозни връзки. Но на север от Византия била България, могъщ съсед, много опасен враг и спечелване на влияние в България, това е бил основният интерес на Византия. И след като Византия се стреми към покръстване на България, още повече, че Борис кокетирал и с римския папа, затова когато Борис губи 4 последователни войни, император Михаил III с военна сила го принуждава да приеме християнството от Константинопол. Става му кръстник и му дава титлата княз и името си. Така става княз Борис Михаил I. А покръстването на българите се счита за най-значителната победа на византийската държава. И се оказва, че когато нашите хора пристигат на Балканския полуостров, те заварват, че траките употребяват гръцката азбука и гръцкият език е почти техен вече. Нашите владетели, за да ги разбират местните хора, отначало всичките царски укази са писани на гръцки език с гръцко писмо по каменяци разни. През пролетта на 867 те напускат страната и потеглят за Константинопол, за да получат заповедите на новия император и да ръкоположат учениците си в църковен сан. Минавайки през Венеция, Константин Кирил философ води своя диспут срещу триезичната догма с латинското духовенство. Насъбраха се срещу него епископи, попове и черноризци, като врани срещу сокол, и повдигнаха триезичната ерес, като казваха: «Нито апостолите, нито римският папа, нито Григорий Богослов, нито Иероним, нито Августин. Ние знаем само три езика, на които подобава да се слави Бог с книги – еврейски, гръцки, латински». Aber es wäre falsch zu sagen, dass nur ein Fortsetzer dieser Tätigkeit ist. Das Neue und das Wichtigste in seiner Tätigkeit ist, dass der erste Erzbischof einer slawischsprachigen Kirche wird, dass quasi eine slawischsprachige Kirche nun begründet und wieder erneuert. Кажи ни, човече, как ти измисляш сега книги за славяните и ги учиш? А философът им отговори: не пада ли от Бога дъжд еднакво за всички? Също и слънцето не грее ли на всички? До сега никой друг не е изнамирал такива книги. Не дишаме ли всички еднакво въздух? Как вие не се срамувате, като определяте само три езика?
А искате всички други племена и народи да бъдат слепи и глухи? Ние пък знаем много народи, които имат книги и въздават слава на Бога всеки на своя език. Желая всички вие да пророчествате, защото онзи, който пророчества, е по-горен от оногова, който говори езици. Ако прочее се събере цялата църква заедно и всички заговорят на непознати езици и влезе някой непросветен или неповярвал, няма ли да каже, че сте побъркани? Обаче, докато са работили с гръцката азбука, някои от текстът усетили и си спомнили, че техните старци още в Монголия, да покажем, Средна Азия, са правили опити да си направят писмо, използвайки китайските иероглифи. А гръцката азбука не отговаря на нуждите на техния говор и тогава те допълват гръцката азбука с всичко онова, което е и за техния език, и това е първият етап на приспособяване на гръцката азбука за българите. Да се създаде при славяните писменост на техния език и да се извършват литургиите на нея. Това е оригиналната идея на Константин Кирил. Той черпи инспирация от източните народи. Доказателство е писмеността, която създава на този език. Защото било ясно, че всеки от тези народи използвал за своя собствена употреба, най-вече в религията, своя собствена азбука. И фактът, че глаголицата не е поставена като битова, а е на горно, на сакрално и символично ниво, подсказва източната идея, също както в еврейската писменост, която Кирил добре познавал. И той отива там с идеята, че ако този народ приема Христовата вяра, трябва да чува Христовите думи в автентичния им вид, т.е. така, както са в Евангелието. Малко по-късно засилената славянизация в старобългарската общество е изисквала и второ приспособяване вече на гръцката азбука и за говора на славяните. И тогава отново българи, отново с още 7 китайски иероглифа създават азбуката, с която днеска ние четем и пишем, не само ние, а не целият славянски свят на север от Дунава и по целият север на Азия. И затова още в Константинопол започва да превежда книга с проповеди, лекционари, който след това с брат си Методий довършват. Те създават и превод към всичките 4 Евангелия и написват проклас към Евангелието. Този поетичен, възхитителен пролог към превода е всъщност първата славянска поетична творба, създадена на славянски език. Обаче нека своя притча да прибавя, голяма мъдрост в малка реч да кажа. Голи са без книги всичките народи, понеже без оръжие не могат с врага на нашите души да се сразят, те са готови за мъки вечни. Не те разбирам. Да се признае азбуката нашата. Е. За световен паметник на културата в ЮНЕСКО. Ама кой да го направи, когато в Българска национална академия на науките мълчат като бит задник? И нали Бокова е ЮНЕСКО? И института история, и института археология,
И Кирло-Методевски център и Мейкахо още нема. Мълчат. Срам ги е. Овшем, Методей, вjeren odkazu svého bratra, stále trvá na tom, že to musí být v duchu toho jeho slovanského programu, založeno na slovanském písemnictví, na slovanské liturgii. Hadrián II. Tedy činí tento ústupek. Později, a je to složitý vývoj, Jan VIII. To zprvu odmítá, později schválí, ale jen pro svatoplukovu říši. Papežům jde o to, aby tato oblast slovanská byla podřízena papežské kurii, aby to byla i opora papežské moci, jak proti Byzanci, tak proti Frankům, kdežto Metoděj stále usiluje, aby to byla slovanská arcidiecéze. Máme příklad druhý den. Един човек, 74-та година, астроном, голям специалист по локия и навигация, морски офицер, завършил във Франция, написа книга за астрономическите основи на старобългарското летоброене. Този човек написа така. В чаталарския надпис на Хано Муртак може да отбележиме дата 4768 преди новата ера, изписана с български знаци. Това значи почти 2000 години преди първата поява на календар в Китай, преди първата поява на календар в Индия, първия календар в Египет, трето хилядолетие. Този човек пише, че годината, която той е установил, е само едно от началата на старобългарското летоброене. Микулчици, разбира се, е впечатляващо. Той е най-голямото във Великоморавия, което впечатлява и в славянски мащаб, като разбира се, не може да се сравнява с Преслав и Плиска, нито по мащаб, нито по величие. Присъствахме на тържествата по случай 1200 годишнината от рождението и 1130 години от смъртта на Методий Микулчици. Микулчици е символичната територия на Методий. От времето на духовната му мисия до смъртта му през 885 година, жизнената му съдба е свързана с това място. Българската културно-просветна организация в Чехия пише: Микулчици е поклонническо място, свято място, колкото гроба на свети Кирил в Рим. Затова всяка година, 24 май, ние се прекланяме на тези места пред първосъздателите на нашата азбука, на нашата култура. Некъде нашето почти 5000 години преди новата ера, нали, в чаталарския надпис, като питам този същия човек: Бай Борисе, за да бъде отбелязана тая дата, колко години назад от нея във времето са били необходими, за да наблюдаваш небесната сфера, звезди, съзвездия, планети, движения между тях. Движението на Слънцето и на Луната от тях, за да можеш да напишеш 4768 година. Човека светкавично отговори: Слави, минимум 6000 години.
Еби му майката, господин Приставе. 5000 години и още 6000 години. 11000 години. Къде отидахме на майната му? Какво е имало тогава? Уважаеми архитект Тончо, поздравявам ви с вашия юбилей и от името на монголската държава. Сърдечно ви благодаря за неумерен и дългогодишен труд и ви имате на древните невръзки на нашите две народа. Влиянието на Централно-Азиатската култура на културата на Европа. Мадарския конник, местният символ на България. По ваш доклад е прият за изпитован паметник на културата под захрилята на ЮНЕСКО. Азбуката кирилица, за която доказвате, че е свързана както и с така наречени дамги, така и с писмеността на централно-азиатските народи. Музеят в Миколчице. Това е единствената църква, за която със сигурност се знае, че в нея е служил Методий. Обаче един германец, голям пътешественик, Александър фон Хумболдт, на негово име е кръстен университета в Берлин, обиколил Америка, обиколил Азия и се фаща за главата. Бре, и китайците, и майте в Америка са използвали на времето прадревно едно и също летоброене. Получили нарежданията на императора, благословията и наставленията на патриарха, те бързо се отправили към Рим да изпълнят новите задачи и да използват удачния повод да върнат в града откритите от тях в Крим в град Херсон мощи на Климент. През декември 867 година римският папа Адриан II посреща тържествено двамата братя с мощите, което фактически осигурява освещаването на славянската азбука от Рим. Като узна за него римският папа, прати да го повикат. И когато той дойде в Рим, самият папа Адриан излезе да го посрещне
с всички граждани със свещи в ръце, понеже носеше мощите на свети Климент, мъченик и папа Римски. И заради него Бог незабавно направи тук преславни чудеса. Разслабен човек се излекува. И мнозина други се изцериха от различни недъзи. Също и пленниците, които призоваха името на Христа и на свети Климента, се освободиха от ръцете на ония, които ги бяха пленили. Успехът на мисията е пълен. Славянските богослужебни книги са тържествено благословени от папата. Историята с мощите на свети Климент, папа Римски, е забележително дело на Кирил и Методий, което осигурява не само успеха на тяхната мисия, но и вечното благоразположение на католическата църква. Защото това са първите материални доказателства от реалното съществуване на папа, глава на Римо-католическата църква, ръкоположен лично от Христос. С намирането на тези останки и предаването им в Рим на тогавашния папа Адриан II през 867 година, Кирил и Методий фактически легализират папската власт, като предлагат така необходимите веществени основи, върху които Ватиканът непоколебимо стои и до ден днешен. В 869 година Методий е ръкоположен от папа Адриан II за архиепископ със седалище във Велеград, столицата на Великоморавия, и остава с тази длъжност до смъртта си. За негова архиепископска област са определени Панония и Моравия със словашко, с правото да управлява напълно самостоятелно духовния живот в тези земи, без намесата на франкското духовенство, като се подчинява пряко на Светия престол и бъде зачитан с качеството му на папски легат там. Знам друго обаче, че Климент и още четирима от тъй наречените седмочисленици, знаем, че те, след като ги изгонват от Великоморавия, византийската мисия, правят опит в България да внедрят кириловата азбука, наречена глаголица. Обаче нашата вече е била до такава степен приспособена и първи етап, и втори етап, че ние след покръстването сами си избираме богослужебни книги на гръцки, превеждаме ги, ние ги приписваме и ние ги изпращаме вече на останалите славяни. Същата тая азбука, не кириловата. Лошото е това, че не е разгласено това в Европейския съюз. Азбуката се нарича кирилица. Не е казват, че тъде пишат те, а и българите казва. И българите, които казват за свои нужди, казват, са турили там две букви. А широкото, нали? А тъй като не будете хтит слишат. Je u vás x opisů života Konstantinova, žití Konstantina. Podle mého mínění život Metodějův se objevil v Bulharsku poprvé až na konci 12. století. Život Metodějův byl napsaný krátce po jeho smrti na Moravě. To je obrana, to je ještě v té době, kdy slovanští žáci Metodějovi bojují o svoji existenci. Vždy, když přijde politika do církve, tak to není pro církev prospěšné. A jestli se podařilo někdy dílo svatých Cyrila a Metodie spolitizovat, tak jistě v tom okamžiku bylo zastíněno to, co opravdu oni učinili a v čem jsou výjimeční. И там, където те са работили и живяли, и там не пишат вече с нея. Те там сега пишат на немски език.
а другите славяни на насам пишат с нашата азбука, а не с неговата. Да ме прости, Господ, това някой заслужава камшик. През феврари на същата 869 година Константин Философ умира в Рим и Методий напуска града, като се отправя към своята катедра. Индейзерът манастир изостави своето дело. Само то ще те спаси. Ни бяхме двойка, регница на те гледна бързда. И аз завършил своя ден. Падам на нивата. Втората част на Великоморавската мисия, започнала в 869 година, е много тежка за Методий. Папа Адриан II умира. На мястото на ослепения княз Ростислав, на трона на Великоморавия, идва Святополк I. Велика Моравия е отделена от баварското църковно ръководство. И така се създава първата славянска епископия, а Методий е нейният първи архиепископ. По пътя за Велика Моравия там той е арестуван по нареждане на баварските епископи. Той е заведен в Регенсбург, измъчван и сложен в затвор. Руски и американски работят археологически разкопки на зоната на сибирско американската палеоарктическа култура. Това е днешната Берингия, днешната Якутия, края на Евроазия в на изток. Там е имало население, там е имало култура, която култура вероятно поради някакви промени в климата там 50-60 градуса студ, сменило се, качвало се. Било е време, когато тамошно население е емигрирало в двете посоки. Едната посока в Сибир, Южен Сибир, Централна Азия, до Китай, а другата отишла у майите и по-късно ацтеките, е най-съща култура разделили. Сега вече разбираме защо един и същ календар е имало според Хумболт и на двете места. Там тръгнаха много хубави работи. Тръгна даже и първата такава. Първият резултат от същия опит да се създаде писмо. Тъй нареченото получило се рисувачно писмо. Но знаеш, че това е човек, че това е кон, че това е мечка. Обсъжда всичко, малка, дребна, миниатюрна рисунка, рисуночно писмо. Нашите, вероятно, два писма са знаели, когато са правили опити според китайците да си създадат някакво писмо и едновременно използвали и китайските иероглифи, които обаче, според мене, се оказва, че имат същата зависимост от горното Берингско писмо, защото сегашните китайски иероглифи не са най-старото писмо.
На 11 май всяка година нашата община прави летино шествие до паметната плоча на Свети Методий, която се намира в центъра на града. По този начин ние отбелязваме нашето съпричастие и нашата отговорност към факта, че Методий е бил тук, в Регенсбург. Свети Методий е гонен, заключван, даван под съд. Това просто е петно на европейската цивилизация, бе. Петно! По пътя за Велика Моравия, там той е арестуван по нареждане на баварските епископи. Той е заведен в Регенсбург, измъчван и сложен в затвор. Тук имаме среща на трима епископи, осъждащи един четвърти епископ. Доказателства за това намираме в четири писма на папата, тогава папа Йоан VIII, отхвърля решението на архиепископа на Залцбург, който е главният организатор за осъждането на Методий. Срещу Методий е свикан формален съд в Регенсбург под формата на епископски събор. Кардинал Адалвин, ти учиш в наша област, където 75 години ние проповядваме. Ако знаех, че е ваша, бих се отстранил, император Лудвиг II. Не измъчвайте моя Методий, защото се е изпотил, като че е край пещ. Но тя е на Свети Петър и на папата. И наистина, ако вие от стръвност и алчност прекрачвате каноните в затвора твар, в земята ще те заровя да изгниеш заедно с левустия си език. Забранявайте Божието учение в тези области. Пазете се да не би като искате с костен череп да пробиете желязна планина, да си пръснете мозъка. А вие правете с мене каквото искате. Куче! Бич! Бич трябва за този левоустромец! Казвам истината пред царете и не се срамувам. Аз не съм по-добър от уния, които като са говорили истината, чрез много мъки са се освободили от този живот. Що ти казвам? Да се чуя с президента. 10 минути ми дайте от вашето време, аз да ви кажа защо ние не сме нито сме история, нито сме култура, нито сме изкуство. Защо? 10 минути искам аз, не повече. Ако ви хареса, елате цял ден да говорим. В документа се говори за 3 години, през които Методий е бил на заточение. Къде точно, не знаем. Предположенията са остров Райхенау, където има стара църква и има много веществени доказателства от времето на Методий. Лист с имена, където се споменава. Като последица от обтегнатите отношения между източната и западната църкви. След възстановяването на Фотий на патриаршеския престол и протестите на западното духовенство, папа Йоан VIII в 879 година с була забранява на Методий да служи във великоморавските църкви на славянски език. Позволено му е да върши това само на открито. Методий не се съобразява с тази забрана и затова през 880 година е извикан пред папски съд. Методий отива в Рим, където се защитава и оборва обвиненията пред папа Йоан VIII. Светият отец потвърждава сана и функцията му като архиепископ на Моравия. В 881-882 година Методий предприема последното си голямо пътуване със съгласието на папата и отива до Константинопол, където получава одобрение за дейността си. В 884 година Методий се отправя към Прага, за да започне християнизацията на Бохемия. Тук той проповядва на славянски
и покръства владетеля й Божевой I и съпругата му Людмила, заедно с голям брой чешки славяни. Взе проче да наближава времето да получи покой от страданията и награда за многото трудове. На цветница, когато се бяха събрали всички люде, той влезе в църквата и, макар и немощен, изрече благословение за царя, за княза и за целия народ и каза: «Пазете ме, деца, до третия ден». Така и стана. На третия ден на разсъмване той рече: «В Твоите ръце, Господи, предавам духа си». И почина в ръцете на свещениците в шестия ден на месец април, индикт трети в 6393 година от сътворението на целия свят. През зимата 885-886 година папа Стефан V, като научава за смъртта на Методи, изпраща писмо в Велика Моравия, в което не е съгласен с дейността на Методи и забранява богослужението на славянски език. Германските свещеници така отново успяват и започва ликвидацията на привържениците на Методия и Гораст. 200 души, студенти, свещеници и дякони, които отказват да започнат да водят литургията на латински, са сложени в затвор и след това посред зимата са изгонени от Велика Моравия. И тогава завършваме и казваме, че двамата братя са създали азбука, но тя не може да бъде кирилица, тъй като се знае, че те са правили глаголицата, а не кирилицата. И че когато изгонената византийска мисия от Великоморавия е дошла в България, те правят опит да внедрят в България глаголицата на Свети Кирил. Това е история. Не е ала-бала портокала, а е история. Но в България вече тази, която е днеска азбука на всичките славяни, е вече в такова ниво приспособена гръцката азбука и за говор на хуно-българите, и за говор на българите славяни, и започва една нечувана работа по издирване на богослужебни книги гръцки, превеждането им, преписването им и разпращането им във всички такива държави, които по-късно от нас са приели християнството. Та чак до Волгохавието горе и чак до Сибир, до края на Якутия. Всичките пишат с тази азбука. И с това веднъж завинаги да се ликвидира с тази кирилица. Няма такава. Ако има някой да я покаже, ето, това е кирилица. Няма. Така, добре ли е? Да изчакай малко, а? Да изчакаме да стане още малко. Или какво да чакаме? То трябва да чакаме 2 часа. Сега мога да сложа още малко да се напреш. Чакаме още малко.